завършването на турнир Младост. Сребърен медал при големите каки. Трето място и бронзов медал от Бергова Диана Димитрова 63 секунди и 900. Второ място и сребърен медал от Дунав Русе Румяна Мартева 62-86. Златна медалистка и шампион по турнир Младост за 2017 година от Черноморец Атлетик Варна Елена Георгиева 57-39. Твоето момиче видя ли? Не те посраме. Благодаря.